Здравейте! Всички мои приятели знаете, че аз не правя такива видеа, лайфове или подобия, но днес имам да ви кажа нещо много важно. И това е, че написах книга. Книгата се казва "Воля за живот". И ще ви разкрия малко. "Воля за живот" е една лична истинска история. Толкова лична, че поиска да бъде разказана. История, започваща от пустинята на болката, тъмнината и страха, в които безмислието и безсилието придобиват едно ново значение всеки ден. История за възстановяването, за светлината, за пътят, за истината и за живота. И най-вече за това, че никога не е късно да започнеш живота си от начало и никога да не спираш да мечтаеш. Много скоро ще имаме дати за книгата и за самото издание. Всичко все още е в процес. Но исках да ви кажа, да сте в очакване. Искам да ви кажа, че ще благодаря на всеки един, който сподели това видео, за да можем да достигнем колкото може повече хора. Но всички средства, придобити за тази покупка на тази книга, дали ще бъде онлайн или на хартиен носител, ще бъде в двата варианта. Ще бъдат събирани всички средства в банкова сметка, която ще бъде за моята голяма мечта. И тя е да помагаме на жени, които са пострадали от домашно насилие. Книгата е много мотивираща, много лесна за четене, мисля, че даже вдъхновяваща. Така че ще очакваме с нетърпение всичко, което очаква да се случи. Много благодаря на всеки, който ще сподели и очаквайте отново.